твой хляб и душата си сложих пред вас. Вярвах на всяка усмивка, на всеки ваш фалшив глас. Бяхме приятели верни, така се кълняхте в нощта, а под масата криехте ножа, за да ме срещнете с кръвта. Душата ми е изгнила не от врагове, а от приятелски ръце. Трудно се диша, когато предателството ти изтръгне сърцето. Предатели, нахраних ви със себе си, а вие ме изядохте жива. Светът ви е малък, светът ви е гаден и винаги сив. Гледахте ме в очите, докато ми копаехте гроба, но забравихте едно: аз се раждам от вашата злоба. Сега сте далеч и си шепнете тихо зад моя изправен гръб. Мислите, че съм паднала, че пътят ми е свършил, но аз ви благодаря, че ме научихте как да подбирам кръга, как да затварям вратата и как да не вярвам на всяка шега. Белезите показват през какво съм минала, а вие сте просто сенки, които живота отдавна е изтрил. Не ви желая злото, вие сами сте си голямо наказание. Да живееш без чест е най-тежкото земно страдание. Гледайте ме сега, гледайте как се вдигам от пепелта. Чиста съм пред Бога, а вие сте прах в песента. Бъсата е празна, вълците са вън, аз още съм тук, а вие сте минало.